Повечето хора си купуват лаптопи, за да ги използват за комбинация между забавление и работа. Като първото най-често включва социални мрежи и гледане на видео, а второто – въвеждане на текст и работа с леки програми. За тези цели е подходящ почти всеки преносим компютър. Има обаче хора, чиято работа изисква компютри с много по-сериозна мощност, които трябва не само да бъдат супер производителни, но още надежни, здрави, качествени, с добра батерия и с идеален дисплей. Именно за този тип потребители е предназначен Lenovo ThinkPad P15V, с който DigitalBG ще ви запознае в това свое видеоревю. Това е лаптоп, създаден от професионалисти за професионалисти. Lenovo вече имат много подобни машини в портфолиото зад гърба си и P15V е последната, която го допълва. В дизайна си лаптопа съчетава някои от характерните елементи, които вече сме виждали в предишните поколения на P15 и T15 сериите на ThinkPad. Като можем да кажем, че новият модел е взел най-доброто от тях. Всичко в дизайна на ThinkPad P15V подсказва, че това е професионална работна станция. Лаптопа има сурова визия, която няма за цел да изглежда модерно, а е класически издържана и изцяло в стила на компанията. Целият корпус на лаптопа е направен от висококачествена поликарбонова сплав с релефна обработка. Тя е здрава, лека и практична. Теста ни показва, че тя не се цапа и освен това предполага дългогодишна безпроблемна експлоатация. Отливката и сглобката на отделните елементи е идеална. Дори при силен директен натиск и опити за кривене, конструкцията не поддава. Това се потвърждава и от наличието на Military Spec сертификат в характеристиките му. В ThinkPad P15V преобладават отсечените линии, като горният му капак е напълно равен. Единствените отличителни белези в него са характерното лого ThinkPad в единия край и Lenovo в другия. Профилът на лаптопа е 24,2 мм, което предвид, че тестваме мобилна работна станция, е малко за този клас устройства. Теглото на машината също е под средностатистическото за класа. То е точно 2 кг 71 грама. По този начин ThinkPad P15V се позиционира по средата между споменатите P15 и T15. Той е по-лек от първия, но по-тежък от втория. След едноседмичните тестове, които проведохме, можем да споделим, че лаптоп е удобен за носене извън дома и офиса. Време е да продължим с следващата важна част за всяка мобилна работна станция – дисплея. Тук той е с 15,6 инчов диагонал, като Lenovo дават на потребителите избор между три различни варианта матрици. Две от тях са WVA с FHD резолюция. Като разликата между тях е, че едната е стандартна с 250 нита яркост, а другата е с 300 нита и вече е тъчскрийн. Топ конфигурацията, която и ние взехме за тест, е с UHD дисплей с резолюция 3840 на 2160 пиксела. Благодарение на това детайлността е изключително висока. Отколкото и близко разстояние да се взираме, не можем да забележим очертанията на пикселите. Това се дължи на факта, че всеки от тях е с размер от едва 0,899 мм, а плътността им за площ от 1 инч е 282,39 ppi. Това, както и друг път сме казвали, има и индиректно влияние на умората върху очите ни след продължителна работа. След няколко часа продължително взиране по време на тестовете си, можем да кажем, че не изпитваме умора. Като имайте предвид, че увеличихме и на максимум яркостта на дисплея, която тук е изключително висока, благодарение на цели 600 нита яркост. Този дисплей е добре видим дори когато сте навън и към него директно е насочено ярко слънце. Цветопредаването на дисплея също е идеално, с почти 100% sRGB цветово покритие. Лаптопът е достатъчно подходящ за хора, които се занимават с детайлна обработка на фото и видео. В параметрите на дисплея откриваме HDR 400 с Dolby Vision HDR. Типично за една професионална машина, на която вършите важни работи, които искате да не са случайно достояние на околните. ThinkPad P15V има ограничени до 45 градуса ъгли на странично виждане на дисплея.
От него погледът ни слиза към вътрешното пространство, в което Lenovo са разположили своите клавиатура и тъчпад. Можем да кажем, че от компанията са се справили отлично, като в минимално пространство са побрали максимално количество функционални бутони и са ги разположили така, че да бъдат максимално удобни за работа. Първото нещо, което ни прави впечатление, е наличието на NumPad номерационен блок. Тази екстра, която все по-рядко производителите на лаптопи интегрират в 15-инчовите машини. Тя е изключително удобна за бързи пресмятания и за работа с редица специализирани приложения. Следващото нещо, което веднага забелязваме, е, че стрелковият курсор не само не е сбит, а дори е отделен в отделна зона, като по този начин, работейки с него, почти няма опасност да натиснете случайно съседни бутони. Всъщност, като цяло, работейки с клавиатурата на ThinkPad P15V, няма опасност да натиснете случайно двойни бутони или съседни. Ако кратката версия на видеоревюто, в което разглеждаме Lenovo ThinkPad P15V ви е била интересна и искате да разберете повече подробности за този интересен лаптоп, който е същинска мобилна работна станция, можете да изгледате и нашето детайлно видеоревю. Директен линк към него ще намерите в описанието.